Точно така, Еляна, Емануел Луканов е при мен. Сега ще се опитаме да разберем защо стигна до това поражение на Черноморието, тъй като и вашия тим имаше своите шансове, но не успяхте да ги реализирате. И това е пореден матч, който аз вече не знам как да го обяснявам това, не знам. Значи всички наши матчове до сега се решават от някакви такива епизоди, от някакви моменти, които абсолютно не са в наша полза. Значи гледам първия гол, гледам и втория гол, рикошет, нелепи рикошети, значи този рикошета, нали, може да отиде в тях, може да отиде в нас. Винаги така се случва, че отива в тях топката и те завършват акцията си, нали, с гол. Ние плащаме прекалено висока цена за това, което наистина момчетата дават на терена, дават на тренировки, себе раздават се и в един момент от точно и тия моменти, където са, така казано, тънките моменти в футбола и те не са в наша полза. Значи, гледам и първия гол, топката така центрирана, нали, от никъде. Гледам втория гол, сега удари се някакъв рикошет в наш футболист и я заложи точно на Галин на кръка. Това са такива моменти и в предходните мачове, просто не знам, липса на късмет ли е, липса на умение не бих казал. Но като цяло днес нашия отбор, да, както каза, имаше някакви ситуации да отбележи гол, особено до 20-та минута, но не успяхме, не бяхме така живи в атака, не можахме да създадеме чисто голово положение. Мисля, че второто имаше удар на Захиров, който техния вратар добре реагира. Там евентуално можеше да се получи да изравним резултата. Вече след 1-0, нали, ние тръгнахме, потърсихме всячески да изравниме. Пуснахме втори нападател, пуснахме малко момче, това 2-1, което е Мартин Минчев. Опитахме се, но на този етап това са ни възможности, това са силите на отбора. И целта основната е да се възстановим, за Ботев да сме добре. Пак за пореден път ще излезнем да търсиме победа и да не се предаваме до край. Значи не е свършило, докато не свърши. Това е. Доколко ви повлия победението, паднало в края на първото полувреме? Влияе, абсолютно. Влияе негативно. Влияе негативно. Пак, нали, повтарям, искахме второто по време да излезнем, веднага да ги натиснем, веднага да се случат нещата, да изравним резултата и вече в последствие, ако можем да вземем мача, да го спечелиме. Но, пак ви казвам, това не се получи. Значи тия тънките моменти, негативните, те са негативни за нас и не са позитивни в атака, нали, което се мъчаме така да изградиме, мъчаме се да завършим атаката, има рикошети се случват, но явно, не знам, тази година специално не е късмета за Черно море. Славия дори след първото попадение продължи да атакува, това изненада ли ви до някъде? И Славия нормално, те на контратака продължиха да атакуват, използваха си техните моменти, но аз си мисля, че така генерално погледнато един договор е равностоен матч с ситуации пред двете врати. Споменахте вие за смените на Минчев и на Минков. Доволни ли сте от тяхното включване? Те са изключително млади футболисти. Все пак влезнаха в напрегнат момент в днешния двубой. И ми влизат. Това са ни хората. Значи Черно море в едно бъдеще разчита на тия момчета. Още със сигурност не са готови, но имат доста добро бъдеще пред тях и мисля, че те ще го използват. И Черно море в един момент ще бере плодовете с тия момчета, както и Емил Янчев, както и вратаря Диогеров, както и Ертан. Нали, това са всичките едни от най-добрите момчета в школата. Един ден аз мисля, че Черно море ще бере плодовете, както казах преди. Добре, благодаря ви много. Чухте мнението и на Емануел Луканов, старши треньорът на Черноморе. След малко при нас ще бъде и Златомир Загорчич.